Представете си, че копаете в планинска земя и внезапно от миналото изниква цял древен град, пълен с тайни и гиганти. Това се случва през 2003 година, близо до Банско, в подножието на Пирин. Местни хора разчистват терен за Параклис Свети Никола и се натъкват на основите на ранохристиянска базилика от края на 4 век. Този храм е бил сърцето на мистериозен, безименен град, който процъфтява от 2000 години преди Христа до 17 век. Градът е бил крепост и търговски център, пълен с складове за вино и зърно, богати монети, стъклени съдове и накити, свидетелстващи за разцвет и благоденствие. А некрополът до него? Там археолозите откриват гробове с скелети високи до 2 метра, истински гиганти, може би от тракийското племе Даи, споменато от Омир в Асилияда. Сега базиликата е консервирана и отворена за посетители, а разкопките продължават. Искаш ли да разкриеш мистерията на безименния град сам? Посети го и стани част от историята.